Защо да гласуваме преференциално? Като гласувате с преференция, правите информиран избор. Можете да търсите персонална отговорност, имате представител в Народното събрание, към когото можете да се обърнете директно. Животът е твърде кратък, за да оставите компрометирани партии и политици да определят вашето бъдеще. Ако искате по-добра среда за развитие на бизнеса, повече и по-добре платени работни места, работещо и достъпно здравеопазване, ефективна борба с корупцията в съда, прокуратурата и администрацията, силно гражданско участие във взимането на важни политически решения. Изберете личности, объркайте сметките. Ако сте съгласни с всичко прочетено до тук, подходящият за вас кандидат от листата на Реформаторския блок е Гроздан Караджов. Гласувайте за него в 24-ти многомандатен избирателен район София с номер 7 и преференция номер 2 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.